Здравейте и добре дошли на най-новия ми влог. В най-големия мол в околието на Den Haag. Днес сме с децата отново, с малкия Асен и Галина, но днес съм избрал с семейната кола да си пътуваме, защото най-хубавата кола е удобна за колички и за деца. Сега, хайде да видим какво има в този прословут мол. Както можете да видите, тук има огромен паркинг Който е на 4 етажа. на 4 етажа. И до там, както можете, до ето там. Не се притеснявай, скъпа. Картата е заредена с евро. Пазарувай на воля. О, добре. Души, които избраха днес да посетят този мол, както и ние. Първи къде ще влезнем? Медиамаркт. Примерно тук сме първи дошли. Да. Има много разнообразна техника, слушалки, музика. Кажем. Да си да взимаш в гората или си рибар и си да пускаш. Какво ще кажеш ти? Моята мама ще се вземе камера. След време Да. може да си вземем. Има уникални кафе машини. Къде? Google телефон. Да. Ето има такива книги, електронни. Тук децата може да си купят таблети. И да учат също. Ето вижте, там децата си играят. Ето тук има преси на Ремингтон, които са доста хубави. Тук има и други. Тук също. Абе, честно казано, има доста разнообразни неща, които може да си купиш. Нека да видим къде отидоха нашите хора. Ето ги. Както винаги, знам, че моят мъж идва винаги при музиката. Асенчо! Кажи hello! Hello. Hello. Има много готини рамки. Ето вижте, Асенчо играе. Харесва ли ти музиката? Направи лайк. Перфектен бак. Ай напред. О, мами. Ето нашите игри има и аз много искам такова игра. И такава и чакай, и такава играчка искам. А, това са фигурки Да, на поп. Искаш ли да се взема? Това е моето Лего. Лего. Влезнахме в един магазин за играчки. За мен и за Асенчо. Има всякакви видове играчки. Всякакви. Капибара. Сега търсим за Асенчо диджей. Много известна играчка в TikTok. Ето всички бебета мислят, че е тази. Но мисля, че е не. Мама иска. Да.
Ето тук на 4-ти етаж, както можете да видите, има само храна. А? Ето за мен може да видите. Кажи, Галя. Че с такова да играем с Сенчо и с татко и те всички семейства. Как се казваше? Ще ядем, първи ще ядем. Първи ще ядем и ще играем и ще ядем байро, десерти и бомбони. Както виждате, има тук оригинални магазини на Норпей. Нью-Йоркър има също, който тази предлега е в България. Нилсон. Гуес, любимата ми. Виж, Галя, има захарен памук тук. После ще си направим. Чули? Да. Да, мамо. Ето, дойдохме тук в този мол, в Макдоналдс, да ядем. И след това отново разходка, нали, Гали? Where is your store food?
купим? Вайро, десерт и топчета. Сега и топчета. Ето, както можете да видите, тук има и от тези. Има и макарони. Всякакъв вид макарон. Значи, и вайро, десерт. И също така има и от холандските бисквити, които са уникални. Има и Big Macarons. И вижте, И вайро. има Viral десерт. От кои искате? Хайде! Хайде! Ето, Галето си взима Viral десерта. Пистачио. Пистачо. След малко ще го пробваме в колата и ще го шортнем. Ще го шортнем в YouTube. Да, Шорт. И ще чакаме една минута, като си. 1 час ни казаха да чакаме, защото е много замразено. Да, студено. Хайде да се вземем. Ние го търсим от 1 час, а те вижте къде били. Айскрим. Какво ядеш, Асенчо? Бананче? А ти какво ядеш? Чоко айскрим, перфектен е. Ние те търсим, ти къде биш? Всяко изкупува това, което ми се иде. Вие искате Viral. Какво си купи ти, Гале? Е, това сквишмело. Добре. Асенчо, ти куче си купи? И диджей. Ей, от тука. Интертой. Интертайс. Интертойс. Виж какво прави. Ей! Айде. Айде, за вкъщи вече. За мен кой ще купиш от Медиамарк? Един iPhone. Не, бих желал да излезне с 26 утра. Samsung е с 26 утра, така ли? Да, чакаме премиерата. Добре. Но ако не ми хареса, ще изчакам iPhone 18. Добре. Ще видим. Ще видим тази работа. Дали ти на мен или аз на тебе ще купим. Чао!